Танел изпълни тъча, Милисавлевич има претенции, че тъча не бе изпълнено точното място. Това даде възможност на Лудогорец да влезе в наказателното поле на Берое. Успореден пас на гол линията и резултат е открит в 29-та минута. Вандерсон дава предимство на Лудогорец. 1-0 за домакините. Много хубава, бърза атака на Лудогорец. Радост по трибуните в Разград. Състава на Георги Дременджиев вече има аванс в резултата. А виждам, че Петър Хупчев разговаря с тъч рефера от близката страна. Веселин Мишев. Може би ще имат претенции от щаба на Берое за това, че тъча беше изпълнен на няколко метра по-напред от Натанел. Ето до този момент Натанел хвърли. Не се бяха прибрали защитниците на Берое. Джонатан Кафу дигна главата, видя свободния на далечната града Вандерсон и просто му подаде топката, така че Вандерсон да я насочи с едно докосване в мрежата на Илко Пиргов. Лудогорец Берое 1-0, дано това попадение отвори още повече двубоя. Филипов.